Вечер на виното се проведе снощи в приятната обстановка на ресторант Мечока Бен в Добрич. Организатор на събитието беше магазин за вино Стори, който представи на любителите на еликсира на боговете продукцията на пловдивската винарска изба Драгомир. Много плодово, много свежо, много атрактивно като аромати на цитрусна. Гостите имаха удоволствието да опитат 5 вида вина. Червените Амрита, Сарва и Каризма, приготвени от купаж с Мерло, Каберне Совиньон и Сира, но с различна технология. Любителите на белите вина пък дегустираха свежото шардоне. За първи път в страната гостите на магазин Стори отпиха и от новата реколта Розе от серия All in One. Това е поредната вечер на виното в Добрич, организирана от магазин за вино Стори, но първа в града на винарска изба Драгомир. Идеята на организаторите е срещите на любителите на гроздовия еликсир да станат традиция и да се създаде клуб на любителите на вина в града.